Този клип достига до вас благодарение на GamingGearBG. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес играме Euro Truck Simulator и продължаваме хора да правим някакви простоти и да караме като откачени по пътищата. Сега съм започнал една работа и ще трябва да я довършиме. Имаме някаква поща, ядовиме, имате нужда от пари, а банката, дилър на камиони, не ме интересува за сега. Фирмен статус, тук глупости, колко пари имаме, такива простоти. И да, да започваме хора. Газ. Добре. Някъде от там трябва да излеземе. Както виждате, преместил съм камерата. Не мога да чувам двигателя в момента и не мога да преценя кога да превключам, защото мразя принципно да си гледам в това. Това бе, все тая. Абе, разбрахме къде да гледам. Мигача добре спрял е. Така. За оборотите това дето е. Имах предвид. Сега се сетих. Свикнал съм просто по звука на двигателя да се превключвам. Така сега... защото и слушалките ми... Не съм с тях. Фак, леко закачихме. Шанс! На коя съм? На четвърта. Чайте да не бързаме много, че тук има май светофар. Да. Нямаме кой знае колко време. Тук единствено времето ни е проблем. Стоп! Мигач. Добре, вижда се долу зареното. Дай газ! Чайте, че аз тръгвам от пета. Добре, изи пизи. И да се надяваме, че скоро ще се качим на магистралата. Защото тия тука две платна. Аз ще карам по средата, много ясно. Пак не съм си махнал това, дето за ограничението, така че няма да мога да карам пак много бързо. Нямах време, понеже до сега нямах ток, хора, и това го снимам, честно казано, в последния момент. Опа, тук има някакъв по-остър завой. Малко трябва да намалиме май, maybe, лекичко. Също сега дай газ. А така. Не беше толкова трудно. Огледалата. Брат, пази се бе. Чай да дам мигач. Хоп. Всъщност не е много хубаво да седа в това платно, понеже и от двете страни мога да ми да отколи, така че опа ето, за това ви говоря. Ще мина просто в това най-дясното. Да мога съм до аварийното платно. Газ сега. Тук от ние ганите. Брат, къш. Леле, мале, катастрофа. Тоя пич го направихме на нищо. Ей, брат. Кога да те правят? Тоя завод трябва да го вземаш 40, аз го взимам с леко 70. Аре бе, аре ще мина през тревата. Не, дай. Аре бе, овца не мога да потегля. Автос пич. Не са го учили да дава газ. Едва ме набира. Ама как? Мале, само гледам погледалото как колата се преобръща. Ужас! Е, това е. А не да ми карате с 20. Ох, ама ръцете ще ми откапат направо. Трябва някъде да заредим, ама не днес. Другия път ще зареждаме. Така. Остават ни 3 часа, вау! 3 часа, това не е никак малко. Брат, разкарай се, ще карам аз двете платна. За да не стават катастрофи. Карайте си вие в едното, оставете ви другите две на мене. Така, леко с превишена скорост, ама май няма камери. Дано няма, защото ако има, лошо.
Добре, тук има бензиностанция, няма кой да спира да зарежда обаче. Мисля, че си имаме достатъчно гориво. Надявам се, защото ако закъсаме, лошо за нас. Но той е на половината, така че би трябвало да нямаме никакви проблеми. Гледаме сега и в двете огледала. Нямаме проблеми. Нямаме никакви проблеми. Аз 90, супер, еми. За 3 часа би трябвало да стигнем колко километра? Къде пишеше? А, да, 180 км. Еми, за 3 часа би трябвало да е без никакви проблеми. За 2 часа ще изминеме към 180 км, така че да. Даже трябва да ни остане време. Но сега гледайте играта колко е подла и ще направи така, че накрая да завърша на нулата, така че това не е от кой, от кой знае колко голямо значение сега с колко ще карам или не. Така малко лайка, Господ. Без да държи влана. О, ея. О, ея. Колко време така си издържиме? Е, така си тупкаме. Е, тук има завой, иначе ако беше права... Мале, сега трябва да изпреварам друг тир. Оле, мале, това ще бъде опа... Ко правим сега? Ма френдс? Не! Какво? Какво правим сега? Как да обърна тира? Хелп ми! Газ? Назад ако дадем? Път на помощ! F5! Дълги светини, не? Навигация? Товар? Път на помощ. Да, път на помощ. Сега какво стана? Добре, брат, това не ме интересува. Чакайте. Стоп! Искам да си... Направя това като хората. Така е добре. Същност не е добре. Значи тук трябва да завия на ляво, после надясно. Така ли? Знаете ли какво? Ще оставим просто картата така. О, фак. Как можах да се обърна, бе? Ай, че ще мина на червено. Дай газ, тирче. Настъпи газта. О, я. То ми очертал пътя. Аз си перкам обаче откъде си знам. Добре, така е добре. Да превключваме и газ до дупка. Че малко закъсняхме. И това ще ми... Намали парите, глупости, спирачка. Хопа! О, в червеното му те... Дай газ! Бръм, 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 бръм. А, не мога! Хора, не мога! Това беше една от качерата на нещо, ебър. Не мога, просто ужас! А, не! О май гад! Пак щях да изпусня, да изпусна пътя. Спирачка. Добре, това път. Кас, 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 кас. Е, пич, къде така бе? Ще стане проблем тука. Браво! Супер, се справяме. Без никакви забележки. Само дето времето ми изтича. Лошо! И ни остават още 180 км. What the fuck?
Брат, разкари се, аз съм господар на пътя. Ти не ми вяраш, ама е така. Добре, тук ме завой. Завиваме като самолет. Чайца. Пълна газ! Стойте, бе, базикам се. Ще вземе да се обърнеме втора път на помощ нещо. Бе. Сета, давам газ и това е. Така, добре, отново сме на магистралата. И отново нещата ще станат бързо, надявам се. 169 км. Сега какво трябва да направя? Навигация? А, добре. Ей, тук преди си изпуснах пътя, бе. Ей, тук беше... Не. Така, стай, дай. Аде, бе. Отляво идва ли... Брат, спри да ме буташ! Отляво идва ли нещо и само гледам как този тир ми минава пред очите, точно на косъм от... Мале, отървахме се на косъм. Какви са тия грозни пътища, честно? Ужас. Няма да спечеля почти нищо. Всъщност аз си дам от моите пари. 4500. Риб 1000 долара. Ей така, това е евро даже, от нищото. Просто аз изхарчих парите за глупости. За пътни помощи, тука за глоби, дето съм бутнал. Добре, аз преди обърнах колата, хора. Обърнах колата и не ме глобиха. А сега само леко я докоснах и тия ми взеха 400 евро. Е, това е чиста дискриминация, бе, ЛДФ. Абе, то спичи, защо ме изпреваря, бе, брат? Е, сега ще настигне и ще убия. Тука какво ще стане, ако мина през ливадата? Их, пак трябва да спирам. Кой ще спира, бе? Няма да гледам. Ще... Правим руска рулетка ние. Няма да се оглеждаме. Горивото обаче е паднало. Какво да се прави? Имаме 2 часа за 140 км. 2 часа и 20 минути. Така че би трябвало без никакви проблеми да стигнем. Какво това, че се блъстахме? То ми даде на някакво време май там. Карам над позволеното. 60 км позволеното ми. Нищо не ще караме 70, ако мога. Ако набере толкова. Така. Аз какво магистралата, защо са го направили да минавам от тука, ужас. Не съм видял пътя преди това. Трябва да си сложа нещо на педала. Леле, чакайте да намалям, че този завой няма как да го взема с такава скорост. Така. Не, така. Руската рулетка ще печеля винаги. Почти винаги. Някой път ще давам по 400 там евро, ама какво е това? Ох, остър завой. Колко ли е остър? То аз не мога да вдигна повече от 40 и няма как да го взема някакво с дрифтче. То ако го взема с дрифт, най-много да свърша някъде долу. Добре, още 120 км. Много бавно минават. А, от тук малко изненадолно сега ще набереме. Горивото обаче сериозно намаля. Има и щети по камиона, което значи, че може би трябва да платим за ремонт или то ще го удържи. Ой, брат, карай си малко в платното, бе. Ужас. Така. Лесна работа, гледайте. И двете платна са мои. Няма да ви дам да карате никъде. Охо, вдигнах 89, супер. Я да превключиме на 10-та. Ох, тука малко баирче и тира ми се видява взор. Ах, бензиностанция. Стоп! Ще спрем да заредим. Сваляме. Ох, ние пак спряхме. Не мога да свикна свалянето на скоростите. Ай, като... съм без слушалки. А, така. Стоп, брат! Значи. Спрете двигателя, добре. Как се спира двигателя, бе?
Аз за това... Стоп! Не съм натиснал... Така. Да зареждаме. Колко литра? Мале, ние го заредихме. Стига толкова. Панеме двигателя и дим да ни няма. Аз съм натиснал спирачката и се чудя защо ни потегли камиончето. Така, там няма никой. Да влизаме. Да бе, добре се справяме. Не е толкова зле положението, нали? Имаме 1 час за 100 км. Няма да успееме. Само гледайте как ще закъснеме с поръчката и то няма да им плати. Поне знам обаче, че резервуарът ми е пълен и няма да угасна някъде на пътя. Защото аз 2 часа само зареждам. 3 часа се чудя как да се изключа двигателя. Би трябвало да е с това копче. Какво? Какво съм объркал? Или е това? Не? Нещо е станало при настройките, защото след преинсталирането на компютъра преди малко си оправих настройките и явно нещо съм цъкнал без да искам друго. Но какво? Това ще го оправим. Имаме час и половина за 80 км. С тази скорост, без никакви проблеми, мисля, че ще стигнем. Даже ще ми останат. Ама аз всеки път казвам, че ще останат и накрая ще вземем да закъснеме. Иначе сме навъртяли с този тир 1190 и... Не е също сладко. Е това защо намалява? А, толкова километри ми остават с горивото. What? Това не го знаех, че го пише. А това над него мисля, че е... Да. Колко съм навъртял с тира. Чакайте бе, той тир много е навъртял. Ужас. Трябваше кой ми е нов. Еми, често казано мога да карам още много с толкова гориво. Опа, леко излязох от пътя. Да смениме на 10-та. О, тук ще дигнем 100 км, нали? Ако изненадолу. Нали? Аре, май френд. То пък няма да може май. Добре. Колкото толкова. 58 минути за 59 км. Виждате ли? Аз ви казах. Принципно... Ако беше точно, трябваше да ми остане време. Ох, чакайте, че тука съм с висока скорост. Да не вземе... Ох, светофар пак ще ме хване червено, бе! О, добре, този път го взех добре. Хопа! Стоп! И сега чакаме. И времето спира се едно, вижте. 48 минути, иначе като карам тече като секунди, гледца. Давам газ. Колкото по-бързо карам, толкова по-бързо тече времето. 47. 46. 45. Гледайте какво стана. А преди сигурно 12 секунди, ако не и повече, седя на 47 минути. Това е нагласено. Личи си. Пичове, аз ще карам и в двете платна, така че не си мислете, че може да ме изпреварите нещо, нали? Стойте си зад мен, там ви е мястото. Ако минете пред мен, най-много да ви обърна леко. Добре. Тук сега имаме нагоре, даваме малко повече газ. Пишеш 40, да се влезем и с 80, какъв е проблема да вляза? Той! Видяхме какъв е проблема да се влезе така. Брат! Газ! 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 Кво стана? Аре, май френд! Не изправам с... А, тръгнахме! Пишеше не изправам с двигателя да посетиме сервиз възможно най-скоро. Еми, до година? По това време, ако ти е удобно. Само два пъти се обърнахме днес. Добро, добро представяне от мене. Карам много добре. Който иска може да го повози като си взема книжка. Ако някой смее да се качи в колата ми. Фак. Добре. Останаха ни 30 км. О, брат!
Леко те засякох, съжалявам. Нямаш грижи. Хубаво, че не те бутнах поне. Радвай се. Че другите свършиха някъде надолу с главата. От другия път ще се опитам да слагам освен това с... Ужас! Е, това е кошмар! Тир на две гуми. Те са повече едно... С едно колата на две гуми. Пак ще да се изпусна за воя. Оле, мале! Гумите са ми в червено. Пичове, нали знаете, че аз съм с предимство тук, защото си продължавам, а вие идвате. Къщото тук са. Дори останаха ни 11 км, влизаме в града. В кой град сме? Не ми ясно, не знам често ви кажа, то сега трябва да изпише добре. Сега ще дам мигач, ама друг път няма да дам мигач. Все още нямам книжка и не знам, че трябва да се дадат мигачи. Оп, спирачка. Добре, спряхме този път на време. Преди да се удариме. А така. Пълен! Хопа! Е, този завой е лесен. Аз ги правя от първия път. Тука рулетка. Добре, минам си. Никой нищо не ми направи. 3 км! 2! Добре! Страсбург, добре! Повече от сема няма да вдигам. Защото ще взема да набера, аз обичам високите скорости и няма да мога да завиеме сега, например, като е този завой. Леко спирачката чукаме. Оп. Добре. И... къде трябва да го откарам, бе? А! Бабаум! Така! Ето ги резултатите. Ами имаме 6000 евро в мене. И камиона ми е малко мазало, но това всичко ще бъде оправено. Така, хора, това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, харесало, оставете ми коментар и се абонирайте за моят канал. Здравейте всеки ден. Бори, чак с мен. Ще се видим в следващия клип. Чао!